Ето ги продуктите за днес. Трябва ви една малка тиква. Аз имам ето тази, хокаидо е, така че мога да я използвам с кората. Или просто нарязани 2 чаши от нея. Сокът от 1 лимон. 2 скелитки чесън. Кимион. Някъде около половин чайна лъжичка. Лют пипер. В зависимост от това колко обичате да ви е люто. 2 супени лъжици таханова паста. И сол. Какво правим? Просто измиваме тиквата, нарязваме наситно, изчистваме семките, изтискваме сока от лимона, добавяме нарязания чесън, тахана и подправките и смесваме всичко в блендера. И нашата разядка е готова. Ето кои са продуктите за втората разядка, която искам да направя днес. На първо място ви трябва една голяма чушка и да е месеста, защото така става най-вкусно. Колкото по-голяма, толкова по-добре. Или просто вземете 2 чушки. Аз съм взела камба. Те са най-подходящи. Камбите са най-подходящи в този случай, защото наистина са много месести. С големината почти на тиквата, която имах одеве, т.е. наистина е доста голяма. Допълнително ви трябва слънчогледово семе, белено и най-добре накиснато около 6 часа във вода и след това изплакнато, за да може да го активираме по този начин, т.е. да стане също и по-полезно за стомаха и да може от организма да се възприемат всичките витамини и минерали, които са в него. Между другото, не знам дали знаете, но слънчогледовото семе всъщност идва от Централна Америка и се използва много често от индианците. Било е дори символ на Бога Слънце. А в момента основните страни, които го отглеждат, са България и Унгария, което наистина за мен беше доста интересно да го прочета. Много е полезно дори при кървене на венците, при пародонтоза, ако имате проблеми с червата. За лигавицата на червата също е много полезно, защото се съдържат много ензими в него. И отделно съдържа 28% протеини, което е много добре за мускулите и особено когато искаме да изграждаме мускули. Отделно съдържа много витамини А, B1, B2, B6, К, Е и така нататък. Етерични масла, отделно минерални вещества, като калци, хлор, мед, калий, магнези. От слънчогледовото семе ви трябват 100 грама. Отделно ви трябва една глава лук. Колкото по-голяма, толкова по-добре за мен, защото лукът също е много полезен, благодарение на етеричните масла, които се съдържат в него. Вече, ако не сте любители на лука, тогава сложете по-малко. Аз имам глава червен лук. Ако нямате червен, сложете обикновен. Дори ако нямате обикновен, сложете зелен. Каквото имате, с каквото разполагате, това сложете. Една скелитка чесън. Една чайна лъжичка червен пипер сладък. Някакви билки или подправки, каквито имате. Моя босилек не изглежда много добре, но ще сложа от него една шепа. Просто в момента тук бяха много големи жеги и той стана доста светъл, но това не е проблем. Мирисът му още много добър. И вече сол, черен пипер на вкус и някакво олио, като аз имам ледено олио от ледени семена, така че ще сложа него. Трябват ви 2-3 супени лъжици от него. Вече ако нямате от ледени семена, сложете студено пресовано слънчогледово олио, което много подхожда дори, защото рецептите са слънчоглед, или зехтин. Също важното е просто да са студено пресовани. Това е основното. Така, това са всичките съставки, които ви трябват. Как процедираме? Както винаги, просто нарязваме чушката, лука, чесъна, добавяме билките или подправките, каквито имаме, слънчогледовото семе и пасираме. Дали ще е с блендер, дали ще е с пасатор, с каквото разполагате с това.
и по този начин рецептата е готова. Наистина много бърза рецепта, но много вкусна. Ето ги съставките за последния дип за днес. Като основната съставка тук ще е тиквеното семе. Ще използвам общо 150 грама от него. Оставих го да се накисва за 12 часа през нощта и после за допълнителни 12 часа да покълва. Мисля, че тук се вижда, че кълновете вече са започнали да излизат. Ако не ви се чака толкова дълго, тогава поне е добре да го оставите наистина от сутринта за вечерта или от вечерта за сутринта, просто за 12 часа да се накисне, за да се активира. Между другото, да кажа нещо допълнително за тиквеното семе. Тиквата всъщност произлиза от Мексико. Там се е използвала още преди 7000, т.е. 7000 години преди новата ера, т.е. наистина много стар продукт, стар плод и е била много известна по това време в Египет. Известни са, между другото, около 90 различни вида и с около 750 подвида на тиквите. Като много е важна, особено олиото от нея, от тиквените семки, е много полезно, ако имате проблеми с пикочния мехур или с бъбреците. Отделно е много полезна за очите, т.е. наистина при проблеми с очите също е добре да се консумира тиквено семе или да се използва олиото от него, и за имунната система естествено, също така за храносмилането, като допълнително подпомага по-доброто усвояване на различните витамини и минерали от храната. Витамините в нея, особено има витамин А, Е и различните Б витамини. Цинк и желязо, магнезий, фосфор също са едни от минералите, които се съдържат в тиквеното семе. И също така много важно нещо, съдържа 35% белтъци, т.е. 35% протеини, още повече от слънчогледовото семе. Т.е. наистина много полезно за нас. Така, както вече казах, 150 грама от него. По желание може да сложите един домат. В момента е сезона на доматите, аз за това ги слагам почти навсякъде. Лук, какъвто лук имате, такъв сложете. Пропорциите също са в зависимост от това дали обичате лук или не обичате. Чесън и различни подправки. Като аз днес ще сложа сладък червен пипер, една чайна лъжичка, и тук съм смесила 3 различни вида подправки. Половин чайна лъжичка кимион, допълнително сложих малко кориандър и лют пипер. Това са подправките, които ще сложа. И вече сол, малко черен пипер. От соевия сос също ще сложа около 2 супени лъжици, предполагам. И вече ако сложите повече соев сос, тогава не слагайте от солта, защото иначе ще стане много солено. Солта така или иначе не е полезна. И отново от моя не много добре изглеждащ босилек, но също ще сложа от него една шепа. Това е с което разполагам в момента. И ако имате пресни билки, наистина вкуса става много по-добър. Как процедираме? Както винаги, абсолютно всичко се смесва в блендера или в пасатора, зависимо от това с какво разполагате. И вече ще си прецените, ако ви стане разядката много гъста, тогава просто сложете 3-4 супени лъжици вода. Това е всичко. Само набързо да покажа как изглежда нашата последна разядка, когато е вече смесена в блендера. Ето така. Малко се е поотцветила благодарение на червения пипер и на домата. Може би да не ви харесва много на вид, но много вкусна.
Аз оставих една част, между другото, от босилека. Ето го тук. И сега ще го смеся с... Просто ще го нарежа на ситно и ще го забъркам малко с разядката. За какво можете да я използвате, между другото? Страшно вкусна е, ако имате, примерно, тиквичка. Просто да си нарежете тиквичка и да си сложите от тази разядка или на хляб, или на крекери, нормалното. И също много, много вкусна с ето един такъв сладък картоф. Между другото, сладките картофи и нормалните картофи изглеждат доста еднакво, но не са от едно и също семейство, т.е. за разлика от нормалните картофи, които не може да ги ядем или не е толкова полезно да ги ядем в големи количества сурови, сладките картофи са страшно вкусни.